там. Гледайки назад, веки, веки назад. Даже не чисто махнем. Дясно, дясно, дясно. Не чисто дори, да. А така. Долу я пути да играем, бе. Эй! Мамо, цели, кирите с дуга. Давай на център, мали, да. Ето го Крис празно поставя се. Дай Кристиан, дай Кристиан. Цитърски, дай го, е! Браво, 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 браво
1 на 0 за Арес. За VR. Давай, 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 давай
Давай си напред. Смело. Остра топка. Диагонал. Дай Ники към нея. Ники, скри се, дай чупи. Дай, дай, земя, земя. Право, земя. Дай, Ники, слава. Монитей. Смело, Ники, трип. Дай, Гаспе. Айде ти, Марио. Айде, криги, ти си, криги, ти си. Браво, прес. Айде, Ники. Прес, пас. Денис, смело. Виктор, ти си. Браво, Ники, пас. Браво, Ники. Иди, тя екстра, той даже не те вижда, мини пред него и си сам срещу вратата. Дай го върни, прес тръгвай. Дам ги глава. Дай прес. Браво прес, Яна, браво. Прес. Прес, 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 Кристи! Браво, браво, браво! Добре си на Еклънзе! Криси, блеска на тата, бе! Там, Криси! Земя, земя! Сами! Вижте да, вземи си хит, бъм да играеш! Ти ще върнеш да ни откарат! Оре, бе! Оре, Браво! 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 Дай, Цитърска, дай! Денки, два! Води, спирай! Малко стъпи сега, Ники, дай назад към Денис. Денис, стъпи, бе! Дай, мана, Божи в краката, бе! Дам биеш сега! Води, бием! Побеждай, айде ти! Е, държи го! Бият, кой е играчка! Е, ма го държи, просто се вижда явно. Крис, аз сте там пред това. А Денис като ти го държи? Цитърски! То е толкова виждано там. Толкова може. Крис там пред топката. 40 метра. Ходи човек, бе. Дай назад. Вижте си как ти е сега, Ники, не си го хвала. Донков навътре, бе! Чета! Без ръце само, Ники! Ходи ръце! Григора, бела сам, бе! Боже, застани в позната ръце. Ръце, ръце! Браво, Ники! Да, ти биеш! Браво! Дай Крис, дай Крис! Айде, Григи! Давай, да режде си! Айде, айде! Айде, пак Ники, пак Ники, пак Ники, айде! Давай, да тук! Браво, бе! Ах, дай, дълго думата трябва! Дай, Григов, напред!
Близо! Така, близо! Тръгай бързо! Ето!
Дел, бяш! Дел, бяш! Да, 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 да
Крис! Целта е това дете там да не получава топка. Ама стой сега тука! Стой тука! Ако е поле тогава! Влез сега към Дени! Али ще дам сянка! Там, там, слези Тони! Може така! Може така, Дени! Стъпи сега Крис към Денката! Давай, широко, широко, Крис към Денката! Давай! Виж, Алекс, Тони, да, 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 Крис,
тя е назад, бе! Давай, стани циски, бе! Дай, Мони! Браво, Мони! Ей, Кристиане! Назад, като има търсотя, не напред! Ба некво ти го лаш от него правиш! Давай, минай! Стой, стой! Не се нови, Нико! Браво, браво, Нико! Крайен резултат.